Здрасти хора, аз съм Мирко и ще снимам клип на тази игра. На много малко. Не знам точно как се казва, но съм играл и преди. Така трябва. Ще направиш много гадно такова. Мразя ракетите. Умря. И нове 300. Добре, добре, давай, давай, давай. Бо-бо-бо-бум. Ей, тая музичка е много яка. Видях тая лампа. Те би трябвало да са от моя набора. Такие са многогадные ракеты. Не, стигай! Многогадные. Супер, 10 парички. Та-та-та-та-та. Те би трябвало да са от моя отбор, ама аз ги убивам. Аз близо съм играл тази игра на iPhone, на iPhone съм играл, да, и преди пак на моя телефон. Доста е хубава. Само че аз преди съм бил доста добър, отколкото сега. Защото аз сега си изтеглих, чудех се на каква игра да направя клип. И ми дойде на ум за тая. И си изтеглих. Аз съм стигал до 7-мо такова, ето къде пробвам. Ма съм загубил. Сирен, като бях по-малък. Коти, бе? Сетих се. Я така малко купувам неща. Био. А, лурани. Клей. Ако искате и вие си изтеглете, тя е много яка. Много е стара, но има нови версии. Аз съм на най-новата.
să promenești sau de prima nouă neștea. O, ne, dva trăchetii. Mă să am o enabeș. Ne, ni trage такова. Да, отиваме горе, нищо имам такова. Но бе, 300 върта. Есте, я са. Сега ще опитам да на рекорда и да стигна доста далеч. Да си мия и моя, дето и много голяма моя. Там. Де знам, някъде и да се хиляди. Писа няколко хиляди. Че съм го правил около половин час съм играл без да спирам на тази игра. Тета пат се убиват сами лампички. Охо, сега ти трябва го взема. Ето и наш кояк, той е човек. Хоп. Не, не, не. Охо, взех такова. Е, как бе, аз съм не виждах отгоре, ай са. Мам такова. Пари. Стоп, пак добре. Той съм ще се убия, съм по-бърз от тях. Уху. Не, не, не. Тук е много гадно. Е! Ей, това е много яко, дракона. Като си го подобриш до край на шкафияк, дракон става. Кокът няма е много як. Второ. Си взех две такива. Нищо. Кокът не е. Нови. Ясно да видим. Почвам. Не, то работно е много як. Е, як я, мама, мен не ми харесва много. Тук стана голяма лудница. Ей, сега да се убие, ще приключвам клипа. Защото... А, умрях. Супер такива. Чай, сега да се умре. Вижте, ти е много яко. Супер. Вече съм на второто около. Само исках да ви покажа сега да умра една послампа. Нарочно умрях. Чао хора, надявам се да ви е харесал
клипът и самата игра. Абонирайте се, харесвайте и коментирайте. Чао от мен!